Добре дошли в Пет изстрела, подкаста, в който ще си говорим с най-ките хора от света на биатлона. Аз съм Илян Тодоров и ще ви срещам с треньори, състезатели, приятели и любители на нашия прекрасен спорт. Без скриптове, без предварително организирани сценарии, просто чист биатлон и приятелски разговор. И да започваме. При мен е Лора Христова, национална състезателка. Как си, Лора? Здравей, добре съм, благодаря. Остава ни последния ден от държавното първенство лятото. Страхотно. 2 втори места вчера, перфектна стрелба, без нито една грешка. Имаше ли някакви затруднения по трасето? Трасето тук в Банско е доста тежко, определено, но се радвам, че успях да се справя и да стрелям чисто. Супер, браво! Изглеждаше доста добра по трасето, доста добре се предвижваше. Как се чувстваш физически? Малко съм изморена, честно казано, след тежкия лагер, който имахме в Австрия, но смятам, че сега имаме седмица, в която можем да възстановим преди следващия лагер. Добре, следващия лагер къде ще е той? Във Франция. Добре, разбрахме, доста хора вече знаят, че тренирате по програмата на Волфганг Пихлер. Как се чувстваш? Има ли така промяна спрямо предните програми, по които си преминала? Определено има. До сега съм тренирала доста обемна работа с ниска интензивност или с по-висока интензивност, но не чак толкова обем, а сега правим и двете. Супер, страхотно. Нещо друго да кажеш за феновете, любима биатлонистка имаш ли в света на биатлона? Като спортист много харесвам от шведките Елвира Елберг. Смятам, че е голям талант и така на много млада възраст, на много от малка има резултати. И това ми харесва. Супер. Добре, да не ти губиме повече от времето. Трябва да се подготвиш за последния старт от Балканската купа. Последни думи да кажеш на младите състезатели, които гледат към тебе и ти се възхищават. Да, следвайте мечтите си, борете се и най-важното, забавлявайте се, докато правите спорта, който обичате. Супер. Благодаря ти много, Лора. И аз благодаря. Днеска се надяваме пак на перфектна стрелба и още едно призово класиране. Благодаря.